дишат спокойно за това, че няма да бъдат сред последните три. Казваме до следващия уикенд, защото предстои междинен кръг. Но преди това да дадем край на 10-я кръг в FBET Лига. За начало на деня го правим с Пирин срещу Крумовград. Приятно гледане! Още един хубав диагонален пас от Орлетата. Още един път, той е точен. Само че този път за бека, а не за крилото. Семенив даде подаване за Иван Тасев, който е в наказателното поле. Като темпо и като липса на единоборства с груб характер. Няма и картони, но ще има ли гол за Пирин? Чудесен шанс за Кумано. Кумано стреля, спасява на Янко Георгиев. Изправя се. Изчистване от Божидар Кацаров. Настоятелен беше Уго Кумано. Отплати се. Това, но след това пропуск. Има известен паралел с ситуацията срещу Левски. И тогава Уго Кумано, падайки, доколко паралела с днешния двобой ще се развие. Вячеслав Велев. Центрина от Вячеслав Велев. Удар с глава. Спасяване от Максим Ковальов. Изстрелва на Китан Василев. Можеше и да е по-прецизен. Засада на Серкан. Търси Мартин Бачев, главния съдия. Намери го в центъра на защитата и ще му даде официално предупреждение. Едва ли ще произлязат спорове от отиграването на тинейджера и последствията от него. Безкомпромисно, без топката и... Суда. Еко подаване от Тасев, далеч от Борис Тютюков. Там Андрей Орданов, който стреля, но го прави неточно. Почти автоматично да му се довери да промени своето решение. Това се случва. Гуспа за Пирин във Воевград. И жълт картон за Александър Георгиев. Трябва да разочарова бившия си съотборник Янко Георгиев. Бенгюза срещу Георгиев. Удара е точен и Пирин повежда във втората минута на добавеното време. Венцислав Бенгюзов се разписва за първи път през настоящия сезон. Изключително доволен щеше да Янко Георгиев да хване дуспа срещу Пирин след провокацията от феновете. Но разостава в крайна сметка за Орлетата, защото те са напред в резултата. Е отново част от отбора. Много добра работа от Бенгюзов. Ще видите и тук как обърна глезена, за да прати Янко Георгиев в неправилния ъгъл. Пирин е напред. Край на първата част. Орлетата получиха дуспа в добавеното време. Реализираха я и за сега са на път към първа домакинска победа през новия сезон. А пък хот-дога в Благоевград нанесе на сериозна мода. Нормално. Това би трябвало да премести от другата страна Даниел Милянович. Рапосо на върха на атаката. Сега ще последва извитена топка наляво от футболиста на Крумовград, защото там веднага се насочи Александър Колев, за да я свали с глава за Миланович. Остро влизане от Божидар Кацаров. Получава ли картон тук до скорошния футболист на Локомотив София? Да, с леко забавяне, но картон е факт за Александър Георгиев. Добър поглед към Рапосо. Удар с глава, изпълнение, което удря гредата на вратата на Пирин и след това излита от на терена. Показва, че за да вкараш гол с глава не трябва да си 2 метра. Трябва да застанеш добре, да изпревариш съперника и да стреляш опасно. Само че съвсем за малко удара се превръща в неточен. Тютюков. Запазва топката Тютюков. Ще стреля ли Борис Тютюков? Прави го! Само че Янко Георгиев спасява. Този прозорец от време, в който Орлетата ще бъдат свежи, може да се удължи. Кумано. Удар с лакът от Кумано срещу Шимич. При положение, че нарушението е отсъдено и официално Кумано вече е с картон. С засилката ни подсказва и с жест ни подсказва, че ще хвърля силно максимално близо до Максим Ковальов. Александър Георгиев. Изстрел на Александър Георгиев с външен фаут. Васил Минев има ли смисъл да го прави?
Дуспа и за Крумовград. Тук следва да предположим Александър Колев за своя, номер, за своя гол номер 5. Спасяване, удар с глава на Джуней 3. Александър Колев избира от Максим Ковалев. Голе към вратата му, топката е във вратата, но преди това има нарушение. Много тежък удар между Максим Ковалев. Къде е задния крак на Максим Ковалев при изпълнението? Дали двата крака на Ковалев не са пред голината? Иначе другото е ясно. Целият гол на Александър Колев и се намеси Ковалев при падането. Преди това удари Александър Колев. Даниел Милянович с картон. Аймен Суда. Топката ще мине през Борис Тютюков. Опасен е Суда, когато е на фланга и много често успява да центрира. Този път го направи, така че да предизвика корнер. Топката явно излязла преди да играе с нея Янко Георгиев. Дали обаче беше така? И Бисер Бонев и Джеферсон в игра. Напуска Вячеслав Велев. А след малко това ще направи и още един от футболистите на Крумовград. Точно така. Двамата крайни защитници напускат. Ще рискува максимално до края на матча Неване Милянович. Владимир Медвед. Тъня Христо Попадине, човек, който влиза в игра, не Николай Бодуров. Андрей Орданов пази топката, Джунейт Али. Пирин спечели за втори пореден път от началото на този сезон, след като го стори срещу Хебър през миналия кръг от дома с един гол разлика.